Когато си говорим за външни характеристики, качества и технологично развитие на извънземни същества, ние често се позоваваме на Холивуд. Във филмите ние сме ги виждали като ядосани боболечки, интелигентни чудовища с пипала, хуманоиди с големи глави и дори като кълба енергия. Някои раси са дружелюбни и са дошли с мирни цели, докато други, за да ни унищожат. Преди да се запитаме обаче как изглеждат извънземните, искам да помислим за причината, поради която биха дошли на Земята. Колкото и да са развити извънземните, пътуването в космоса отнема немалко време и крие своите рискове. Обаче, за да дойдат извънземните на Земята, трябва да имат някаква цел. Филмите, които показват как извънземните идват на Земята за нашите природни ресурси, като злато или вода, са много абсурдни. Всички елементи, които ги има на нашата планета, ги има и на другите. Но тогава защо биха дошли? Може от чисто любопитство, вероятно е дори вече да сме посещавани от различни раси и да гледат на нас както ние на мравуняците. Може пък да има цивилизация, която също да не е откривала други интелигентни същества и ние да сме им първите. Замислете се само как бихте реагирали, ако разберете по новините, че някъде е кацнал извънземен кораб, но съществата вътре още не са се показали. Как изглеждат, как съществуват, дали изобщо използват звуци като нас или по-скоро жестове. Може дори да комуникират по начин, по който изобщо не можем да си представим. Все пак обаче вярваме, че която и да е раса в космоса би трябвало да е хуманоидна, т.е. да имат общи черти с нас. Крака, ръце, но с големи глави заради обема на мозъка им. Макар и да няма много общо между интелекта и размера на главата, ние вярваме, че са по-умни от нас и затова са задължително се с неразмерено големи черепи. Всъщност, ние базираме представите си за извънземните според нашата собствена еволюция и затова те ще приличат на нашето бъдещо аз.